Така, здравейте на всички! Благодаря, че сме заедно тази вечер. Това е поредната среща на програма Резонанс 2, сме назовали. Тази вечер идеята е да поговорим за това как да сменяме паралелните реалности, защото оказва се, че и е лесно, и не е лесно. Защото за да направим тази смяна, наистина е необходимо така да се упражняваме. Нали си спомняте, че мисълта е това, което дава посока на енергията. Мисълта е енергия. Посоката, която даваме на мисълта си, вече тя дава посока на къде насочваме тази енергия и на база на това, обръщайки се с хастара наопаки, материализираме и реализираме физически свят. Когато даваме мисъл, всеки път, когато даваме мисъл, излъчваме мисъл, това е покана за нещо да дойде при нас. И колкото повече разбираме силата на този принцип, толкова по-голям интерес ще имаме да насочваме внимателно мисълта си, защото получаваме точно това, за което мислим. Независимо дали го желаем или не. Без изключение. Това, върху което се фокусираме, това, върху което концентрираме, съсредоточаваме мисълта си, е онова, което всъщност поканваме в своя живот, в своята опитност, в своята реалност и действителност. Когато мислите ни са за нещо, което желаем, нали, чрез този принцип, вече тази мисъл става по-голяма, по-мощна и когато мислим за нещо, което не желаем, по същия начин си го реализираме по законите вселенски. И винаги, дори да не го желаем, но продължаваме да мислим за него, то нараства и така колкото по-голяма става тази мисъл, толкова повече сила привлича и толкова по-сигурно ще си го получим преживяването. Най-интересното е, че в последно време, когато така замислихме втората среща, и за първата също се отнася, започнаха да текат едни ченелинги, които пускат в Индра. Нали? Те канализират информацията при ченелингите. Интересното е, че тази информация идва за всички нас. Нали? Когато ние търсим информация, те са в нашата околна среда и всъщност тя се подава директно. Не знам, започвам да правя връзката, че то е така двустранен процес. Нали? Ако ти възникне някакъв въпрос от теб, в същото време от енергийния свят има ниво, на което ти всъщност на тази честота започваш да трептиш. И те оттам искат да я дадат тази информация, а ние тук влизаме в ролята на приемащи тази информация. Тоест процесът е двустранен и няма как да кажем кое е първичното, нали, там закон за причината и следствието. Всъщност, как беше, че следствието всъщност е първопричина за причината. Тоест, то е безкрайно и се върти безкрайно. Така че, нали, когато видим нещо, което бихме желали да изживеем и си кажем, да, това го искам, вниманието ни е насочено към него и по този начин ние го каним в нашата опитност.
А когато видим нещо, което не искаме да изживяваме и си казваме, това не го искам, пак чрез вниманието си към него, отново го каним в опита си. Всъщност това е принципа на един от принципите на съществуването беше каквото излъчваш, това и получаваш обратно. Няма изключение. Нашето внимание към каквото и да е, всъщност включва това, го включва в нашата вибрация и ако го задържим в състоянието си достатъчно дълго, то ще дойде в нашия опит, нашата опитност. Ще дойде при нас. Нали, във Вселената не съществува. Например, когато гледаме нещо, нали, започваме да го отричаме. Не, те искам, те, махай се, отричаме го. Ние всъщност какво правим? Това, че поставяме отрицание, ние всъщност го каним да дойде в нашата опитност, защото не съществува. За щастие, тук в тази физическа реалност, в нашето пространство-време, в нашия пространствено-времеви континуум, не се проявяват нещата обикновено. И имаме един пространствено-времеви буферна зона, между момента, в който започваме да си мислим за нещо и момента, в който то се проявява. И този период от време, буферната зона, всъщност ни дава възможност да осъзнаем, да преосмислим, да пренасочим вниманието си в посоката на нещата, които наистина желаем да се проявят в нашата реалност. И докато това се прояви, има така един период. Да, понякога става и мигновената проява. Мигновеното проявление. Всъщност, в момента, в който ние излъчим мисълта, че мислим за нещо, излъчим мисълта за нещо, в енергийния свят там време не ни трябва. Там всичко става мигновено. Това след малко ще говорим по този въпрос. Когато за първи път започнем да мислим за нещо и разберем начина, по който се чувстваме, дали това е нещото, което наистина желаем да се прояви или не. И ако продължаваме да му обръщаме внимание, независимо дали е нещо, което желаем или не желаем, то ще дойде в живота ни под една или друга форма. И тези закони, даже и да не се разбират, те работят непрекъснато, дори да не ги познаваме. Въпреки че нали, не може да сме наясно с това, че знаем за мощното въздействие на този принцип и винаги е очевидно във всеки един момент на нашия жизнен опит. Но когато започнем съзнателно да насочваме мислите си и да се фокусираме върху нещата, които наистина желаем да привлечем в опитността си, в живота си, ще започнем да получаваме наистина един по-различен живот, една по-различна опитност, която е във всяка една област. Всъщност ние сме тук, за да създаваме света около себе си, който избираме. Какъв е смисъла на живота? Да го преживяваме, да изживяваме различни опитности, да творим, да променяме. Ето това е връзката с паралелните реалности, смяната на паралелните реалности. Докато позволяваме на света такъв, какъвто другите го избират, също да съществува, също и докато техните избори по никакъв начин не пречат на нашите собствени избори.
нашето внимание към техните избори влияе на нашата вибрация, следователно на собствената ни точка на привличане. Сега, закона за привличането и честотната ни настройка, те са така идентични. Дали ще го привлечем или ние ще се настроим на честотата на това. Всъщност, по-скоро ние се настройваме на тази честота, а не точно привличане, но разбира се, и двете са еднакво валидни. Знаем, че нашите мисли имат изключителна сила. Необходимо е това да го разберем, защото този принцип на излъчването и получаването, неговата сила всъщност са в цялата Вселена. И вибрационната ни настройка, когато изберем паралелна реалност, ние трябва да се настроим на честотата на тази паралелна реалност. Така че тази абсолютна връзка между това, за което се мисли и се чувства, и това, което се проявява в живота ни, ще ни накара да бъдем по-съзнателни как да стимулираме собствените си мисли. Ще започнем да забелязваме, че собствените ни мисли могат да бъдат стимулирани от нещо, което четем, примерно. Аз знам, че малко от нас гледат телевизия, но дори и понякога да се случи да достигне до теб нещо от телевизията или пък да чувстваме и наблюдаваме опита на някой друг. И щом видим ефекта, който този принцип има върху мислите ни, които започват от малки и стават все по-големи и все по-мощни, и нашето внимание върху тях фокусирано, и тогава вече ще почувстваме желанието в себе си да насочваме мислите си към онези неща, които наистина желаем да изживеем. Каквото и да обмисляме, независимо кой е източника, по какъв начин ще стимулираме тази мисъл, докато я обмисляме, този принцип работи и той ще продължава да ни предлага други мисли, други разговори, преживявания, които са от подобно естество, от подобна вибрационна честотна характеристика, независимо дали си спомняме миналото, дали наблюдаваме бъдещето, дали наблюдаваме сега нещо от настоящето, никакво значение няма. Каквото и да е онова, върху което се фокусираме, то активира мигновено вибрация, за която принципа всъщност отговаря. Наистина, емоциите, които изпитваме, всъщност са показател за съответствието или несъответствието. Например, може да се е случило нещо и вие да сте мислите за себе си, че сте могли да се справите по-добре или не сте достатъчно умни, или че не сте си достатъчни, тъй като настоящото виждане на себе си, на вътрешното наше същество е, че ние сме се справили чудесно, че сме умни, че сме достатъчни. Вече има едно ясно несъответствие в тези две виждания. Разбирате ли, вътрешното същество то знае, че имаме потенциала. А ние сме всъщност потенциала. А другата ни страна, другата ни полярност, не го направих достатъчно добре, не мога да го направя, не мога да се справя. Някаква негативна критика към себе си.
което на мен ми се случи точно преди 2 дни и ето резултата, сигурно усещате и в гласа. Веднага се отразява на физическо ниво. Всъщност ще изпитваме, когато изпитваме положителни емоции, на радост, на любов, на признателност, нашето вътрешно същество, тогава, защото това е източника, нали? Той има силата на източника. Винаги предлага перспектива, която е в наш най-голям интерес. И когато тази перспектива съвпада, тогава се случва положителното преживяване. Защото ти се настройваш на честотата на предпочитаната паралелна реалност. Колкото по-добре се чувстваме, нали, с други думи, толкова по-добре всъщност е нашата, айде да го кажем по закона за привличането, нашата точка на привличане и толкова по-добре се развиват нещата за вас. Сега аз също ще направя една така препратка, ако говорим и за времевите линии. Значи, смяната на паралелните реалности и смяната на времевите линии. Една връзка между тези неща. Я да видим тук. Виждате ли на дъската? Ако тук вървим по линията на, да кажем, 3D, паралелна реалност, 3D. И ако, нали, тук си мисълта си върви. Тя е с емоция. Продължаваме в следващия момент да я проектираме нататък. И както обяснява квантовата манифестация, че тя се принтира, тази частица се принтира и ако е със същата честотна, със същата вибрация, със същата честота, излиза, че ние продължаваме да поддържаме тази 3D времева линия. Как обаче да прескочим, да я трансформираме, да я преминем в другата, която е на по-висока честота. Така ще я направя, защото тя ни е отсечка, е безкрайна. 5D. Или в 5D измерение. Значи, това е емоцията. Честотата, която ние пренастройваме на положителна, на по-високи вибрации и по-високи честоти. Каква е разликата между вибрация и честота? Сеща ли се някой? Висока вибрация, ако това е оста, по която отчитаме вибрациите, значи висока вибрация е вертикално. Колкото по-високо и по-надолу и по-високо, това е вибрацията вертикално. А честотата е по хоризонталата, колко пъти преминава през тази ос. Тоест, честотата е хоризонталната характеристика, вибрацията е вертикалната характеристика. Тоест, това беше много интересно, че докато ми го преподават арктурианците, в един ченелинг просто го така разбрах. Всъщност, ако имаме нова идея, желание, как да видим, как да разберем, как да осъзнаем, че това желание е нашето, че то е добро. Ако новата идея ни вдъхва живот, ако новото желание ни причинява душевен комфорт, да го кажа,
Ако се чувствате добре в вътрешното си пространство, значи тя съвпада с вашия план. Обаче, ако новото желание ни измъчва, ако изпитваме душевен дискомфорт, неудобство усещаме от факта, че то още не се е проявило. Това може би означава, че все още не сме осъзнали, че ние всъщност сме водещите творци на своята реалност. И най-важното е, че винаги има ново желание, което ще ни вдъхновява, когато осъзнаем, че всъщност ние сме създателите и че всяко ново желание, което се ражда в нас, буквално призовава енергията ни напред. Тя енергията винаги търси път да се прояви. Когато имаме вдъхновение, когато получаваме вдъхновение, спомните ли си какво означаваше вдъхновението? Вдъхновение. Новия дъх на енергията е в нас. Ако трябва да го разчленуваме на срички, на части думичката и да видим истинския смисъл. И всъщност винаги ще има ново желание, което ще ни вдъхновява, но когато осъзнаваме, че ние сме създателите винаги на това, на всяко желание, тази енергия всъщност тя търси път, канал, през къде да се прояви. Всъщност всеки път, когато усещаме негативна емоция, гняв, вина, притеснение, завист, всяка негативна емоция, всякакъв вид контра на околната среда означава, че ние блокираме енергията. Тя търси начин да се прояви, а ние я блокираме. И всеки път, когато получим вдъхновение и усещаме, че ето то избухва в тебе, избухва като идея. И трябва да го направиш. Тогава любов, радост, всички положителни емоции, които преживяваме, те са истината. Вчера ми се наложи да обяснявам, че когато човек има мисли за притеснения, страх, ама то сега ако стане така и почва вече да се развива някаква идея в главата, която отива в другата паралелна реалност, където не иска. И аз казвам, щом го мислиш по този начин, щом тази мисъл ти носи дискомфорт, тя просто не е вярна. Вярната е тази, която ти носи положителни емоции. И това така като барометър може да се ползва, ако мисълта не ти носи, ако ти носи негативни преживявания, емоции, просто се спрете и кажете, това не е вярно. Просто това не е вярно. Аз какво предпочитам? Обратното. Добре, значи обратното е вярно. По този начин можем да... То в Кибалион го имаше това, че всяка мисъл може с усилия на волята да се преобърне в нейната полярност. Когато не сме осъзнали съпротивата в собствената си вибрация, новите желания понякога може да не се осъществяват толкова добре, да не се усещат толкова добре. Но когато наистина желаем нещо, обаче не можем да го осъществим, ние започваме да се чувстваме измъчени, некомфортно. Ако има нещо, от което искаме да се оттървем, обаче не успяваме, това може да ни накара да изпаднем даже в дисбаланс по отношение на желанията си. Да почнем да се колебаем сега това желание, то дали наистина трябва да е там. Даже да започнем да го осъждаме, да си казваме, че това желание е неправилно, неподходящо. Това е странно, тъй като
Цялата Вселена се основава на този принцип на излъчването, получаването, на честотата, на честотите, на честотната настройка. И когато се роди желание, то винаги има способността да призовава жизнената сила и да ни тласка напред. Така че ние всички се движим напред именно благодарение на тази жизнена сила. И така става и живота, става по-удобен, по-лесен, когато влезем в една синхроничност с законите на Вселената. Не е лесно, когато решим да се противопоставяме на тези закони, когато все едно да скачаме там от някъде от високо и да се противопоставяме за закона за гравитацията. Да, гравитацията може и да се преодолее, вече това от когиталността го знаем, нали, как става. Спомнете си Виктор Гребенников, който си направи гравитоплан. Много интересно, че той си събира там в епроветка насекоми, бръмбърчета, и като се върне в къщи, бръмбарите ги няма в епроветката. Това означава, че нали, там вече ефекта на кухите структури и така нататък, нали, това в академията го има в подробности обяснено. Но така или иначе, съпротивата, нали, съпротивлението е това, което ни отклонява от потока на нашия собствен път, на нашето благополучие. Сега, по отношение на смяната на паралелните реалности, има няколко въпроса, които са в основата мисленето, съпротивлението, съпротивите, които имаме, и после и схемата, по която как да сменяме паралелните реалности. Така че това благополучие, то тече свободно, когато сме в синхрон с него, когато се чувстваме добре, когато обаче не сме в хармония с него, или не се чувстваме чак толкова добре. Например, когато има гняв, нали, това е знак, че не вървим по течението. Не вървим по посоката на източника. Точно обратното. Разочарование, когато има. Също. Обърнали сме посоката навътре. Не сме в синхрон с собствения си източник. Всякакъв вид съпротива на околната среда. Страха какво е? Още един индикатор, че не се движим в потока или в посоката на източника. Страха е най-добрият ни приятел, защото той ни показва, че всеки страх има неотворена способност. Аз и на моите деца така им казвам. Страхът е най-добрият ни приятел. Как така? Там, където се страхуваш. Това, от което се страхуваш. Изправи се и го погледни в очите. И давам примера и с... сигурно сте чели книгите за Хари Потър. Любими са ми и на мен. В какъв смисъл? Че когато в трета книга имаха занятие по магия, единият урок беше Богър Дрешника. От Дрешника излиза някакво същество, което заема формата на най-големият ти страх. И понеже Ронго беше страх от паяци, се появява един огромен паяк срещу него. Каква е вълшебната магия обаче? Насочва пръчката и казва Ридикулус. Ридикулус идва от латинското ридере, което означава смея се. И какво излиза? Нали, че с забавление, с смях, с обръщане на това, което излъчваш, на емоцията, се превръща, големия паяк се превърна в нещо смешно и той беше вече
в съвсем друго настроение. Така че оттам и с преобръщането на емоциите може да се запитаме как да го правим. Или без да изпитваме тези негативни емоции. Ами чрез правене, чрез практика, чрез упражнения и тренировки. Първо е необходимо да решим, че ние поемаме отговорност за това как вибрираме и как се чувстваме. Не трябва да бъдем оставени да бъдем така в колебаещи се реалности, защото когато се колебаем, когато нямаме категоричен избор, тогава се проявява каквото се иска. Нали, такива колебаещи се реалности на случайен принцип нещо винаги се проявява. Обаче не го контролираме това. Не го управляваме. А ние сме го създали. И не трябва да се оставяме. Нали, може да се упражняваме в своята вибрация, така че да я контролираме. Какъвто е потока и каквото привличаме към себе си, с течение на времето, с взаимодействие с другите, чрез реакциите на другите, с обстоятелствата около нас, нали, ние почваме да развиваме определени вибрационни модели. Много от тях започват да ни служат по по-добрия начин. Някои от тези вибрационни модели са модели на положително очакване. Не е в смисъл, нали, да имаш очаквания как ще развият нещата, а просто тръпката, любопитството. Да, точно така, любопитството. Как беше електрона? Любопитството на частицата да види какво има зад преградата. Сега тук ще вкарам един цитат от един от последните ченелинги. Когато ви наблюдаваме, ние виждаме, това е на Абрахам, когато ви наблюдаваме, виждаме колко великолепно очаквате нещата да вървят добре. Вашия стандарт на живот е изключително висок, до известна степен вие очаквате живота да върви много добре. Нашата цел е да ви помогнем да развиете това очакване във всички аспекти на живота си. Желаем за вас да станете толкова умели в мисловните си процеси и в задаването на своя собствен тон, че да можете сами да решавате каква ще бъде доминиращата вибрация по важните за вас теми, а не да позволявате на нещата от миналото или колективното съзнание да определят вибрацията ви във всякакви условия, да предлагате вибрацията, която ви служи. Думата, която използват тук е доминираща вибрация. Тоест, ние трябва да започнем да се тренираме по отношение на тази доминираща вибрация. Или това, което по-голямата част от деня преобладава като честоти, като вибрация, като настройки. Всъщност, това, което ние определим за вярно, това е вярно. Дори ако ни искаме в живота си, когато започнем да размишляваме за доминиращите ни мисли, е по-важно да мислим за избора си на мисли, които искаме да направим доминиращи. Още веднъж, ако започнем да размишляваме за кои наши мисли са доминиращи, по-добре е да го обърнем това обратно, да започнем да мислим, да избираме мисли, които искаме да бъдат доминиращи. И всъщност ние можем да си направим една такава виртуална реалност, която е като един процес, който можем да приложим като игра.
творческа виртуална реалност, да си използваме въображението. Сега може и като визуализация да го... Но тази виртуална реалност, като режисьор на филм, да се настройваме сцената, да играем каквото си искаме, да пожелаваме, знаем какво искаме, да почувстваме и зрителите да го почувстват, да изберем времето, обстановката, мястото, решаваме как да конструираме сцената и всичко, което е като един филм, и можем да се упражняваме в това. Значи, понякога хората използват визуализация, нали, да се опитат да се потопят в тези честоти. Понякога се опитват чрез визуализация да се опитат да поправят нещо, което е счупено. Обаче по-добре е да се използва тази виртуална реалност с целта да се направи вибрация, която се избере за доминираща, т.е. да конструирате нещо ново. Не да поправяме счупеното старо, а напълно нова реалност, която да бъде конструирана. Тоест, ние се опитваме в физически план, ето тази ситуация не ни харесва и какво правим. Сега да видим как да променим ситуацията. Не, директно отивате на 5D, примерно, нали, на друга времева линия, там си избирате точка от новата времева линия и знаете ли, в семинарите на квантовата манифестация Марина Джакоби, тя така го обясняваше, че ще дойде време, когато с телепортацията, когато работим, ще дойде време, когато искаш да отидеш на втория етаж, в спалнята на втория етаж. Няма да се налага да минаваш по стълбите, за да стигнеш до там, а директно се вкарваш в честотите, че си там. И така става телепортацията. Но тренировки. Нали, трябват тренировки. Каква е схемата? В тази доминираща вибрация, нали, която сме си избрали, ще започнат да се развиват текущите ни умения. Аз казвам ще, но то е в сегашно време. Ако мислите за нещо счупено и старо и искате да го поправите чрез този процес, какво ще се случи? Само ще го активираме повече и повече. Нали, тази вибрация активираме, защото ние продължаваме да мислим за нея. Постепенно ще започнат да се развиват, още повече ще се развива тя. Виртуалната реалност, нали, за тази, за която говорим, е да направим новото. И сега дават се 3 стъпки, които да направят този процес. Като първата стъпка е необходимо да определим какво желаем и не можем да не го направим. Предпочитанията се раждат в нас, постоянно контраста в живота ни помага, да осъзнаем какво желаем, това, което не ти харесва, обратното ти какво харесваш. Добре, дай сега да го направим това, да го изберем, нали, това. Когато знаем какво не искаме, тогава да си дадем сметка всъщност какво искаме. Втората стъпка казва, това не е ваша работа. Източника на енергия ще отговори на вашите желания. Стъпка 2 е отговора на това, което, нали, ние сме си пожелали, не изисква нашето действие. Т.е. той се в енергийния свят веднага това се нарежда и се случва. И третата стъпка това е нашата работа, да сме в режим на приемане,
Необходимо е да съответстваме на вибрационното си желание. И също вибрационно да съответстваме на желанието си. Да сме вибрационно еквивалентни на това, което желаем без съпротивление. Трябва да сме в хармония с това, което сме пожелали. Стъпка 1 и стъпка 3 не са едно и също нещо. Но стъпка 1 е определяме какво желаем. Стъпка 3 е приемането. А стъпка 2 е нареждането в енергийния свят. Източника веднага го залага. Обаче ние какво правиме, когато не виждаме веднага да започва да се проявява, почваме да се колебаем, да се опрекваме желанията, да се кандилкаме и там така ги объркваме нещата. Едно от объркващите неща, нали, за много хора е идеята, че има източник на добро и лошо. И хората вярват, че за да се постигне нещо, трябва да бъдат фокусирани върху него постоянно. Да не спират да говорят за това и си мислят, че ако нещо липсва в живота, трябва да се постоянно съсредоточени в него, нали, за да... А всъщност ние така какво правим? По този начин ние точно така го спираме, защото полагаме усилия и то вече го отблъсква. Ключа е в лекотата. Трябва да бъде толкова естествено и леко. И всъщност, когато сме го поискали, пожелали, нали, вече сме поставили идеята си. Източника вече отговаря на тази наша идея. А нашата работа е да ни пречим на този процес вибрационно, защото когато настояваме и контролираме и искаме по нашия начин да стане, когато имаме очаквания, по този начин ние пречим вибрационно. В много случаи това означава, че да отпуснем просто съпротивлението и да позволим на естествения процес да се развива. И така, че тази виртуална реалност, нали, там се вкарваме в нашето си място, и тъй като игра се получава, можем да използваме тази игра, за да нали, да се пренастройваме. И всъщност, докато практикуваме тази виртуална реалност, нали, какво печелим? Чувстваме се добре по време на тази практика. Тази вибрация се променя, нали, което означава, че се променя точката на привличане или честотната ни настройка, честотния портал. Той се разширява. И даже нещата започват да стават забавни. Когато се появят, нали, става все по-лесно и по-лесно, защото докато практикуваме нещо, което ни кара да се чувстваме добре, какво започва да става? Да идват още повече от тези добри неща. Нали? Подобното привлича подобното и всъщност то се разширява. И го принтираме. Нали? Както когато преди да се усетим, нали, даже можем да наблюдаваме вече и да се наслаждаваме на резултати, които започват да се проявяват. Сега от последния ченелинг на плеядианците, те също дават 3 стъпки за смяна на паралелните реалности. Тук искам да отворя обаче една скоба и да кажа, че ако паралелните реалности всъщност са статични кадри, нали, това си го спомняте, че те са статични кадри. Как се преминава? С честотна настройка. И 3 стъпки, които плеядианците така препоръчват,
първата стъпка е необходимо да зададем своето намерение. Сега това е друга схема, но тя е близка на предишната, която говорихме. Повечето от хората, нали, те пропускат тази част, защото да зададем своето намерение. Наистина, желая ли го това? Нужно ли е да бъде този избор, да го направя? Много сме сигурни, нали, наистина дълбоко го желая. Много е нужно да сме сигурни в избора, да сме категорични в този избор. Умствено да го подготвим, този избор. Така, по този начин се влага импулс в избора и в този момент, в тази реалност, да го вложим в енергийното поле. Да знаем наистина, че това е нещото, което желаем да правим. Когато това е така, когато така е направено, нали, има две полярности. Спомните ли си? Двете полярности. 50% става, 50% не става. Тук е вече приемането. Това, което е негативната страна, негативната полярност. Трябва и ние да я приемем. Ако не сме я приели или се заблуждаваме, че сме я приели, този процес е много деликатен. И този момент много е деликатен, но е много важен за осмислене и отработване. Защото започваме да се чудим защо не го получаваме това. Ами защото не сме приели двете полярности. Абсолютно в реалността виждате го това. За да влезем в това състояние, първо е необходимо да мислим за това като стъпки. И така, че като схема да го направим. Първата стъпка ни е намерението, избора, категоричния избор, поддържането на фокуса, но тук бих мъкнала и приемането на двете полярности. А втората стъпка е вибрационното подравняване. Тогава започваме това, което е популярно, нали, на Земята. Почваме да визуализираме, да си го представяме. Няма нужда от контрол. Нали, защото контрол в смисъл да контролираме като как ще стане. Тоест нашата работа е да приемаме и да се подравним вибрационно. И ако стигнем от тук нататък, нали, нужно да бъдем наблюдател, да видим, да наблюдаваме реалността, да я почувстваме, защото тогава започваме да вибрираме на тази честота. И това е причината за вибрационното изравняване. Да се подравним с тази честота. Когато се подравним с тази честота, ще станем тази честота, ще станем тази реалност, ще станем този човек. Така ще позволим на себе си да почувстваме вибрационното състояние на тази реалност, на тази паралелна реалност. Тоест, честотната настройка тук е много важна. И когато започнем вече след това да действаме, защото този човек ние го виждаме как се движи, започваме да се движим като него. Какво прави? Започваме да правим това, което прави той. Какви характеристики има? Започваме да проявяваме тези характеристики. Отговаряме ли на характеристиките на личността, която е този човек? В трансърфинга има една такава техника на жрицата Тафти, костюма на манекена. То пак обличаш ролята или новата роля
Само че мисля, че тук по този начин поднесено е по-добре, защото можеш да го така по-добре обяснено как да стават тези частотни настройки. И просто да си позволим да виждаме, да виждаме как действаме, как се движим, да излезем от това тяло, което е сега и да виждаме наоколо от гледната точка на околните, те как действат. Ние как действаме, ние как говорим, как ходим, как питаме, как спите, как правим, как спим, как правим, как взаимодействаме, всичко това. Да видим себе си, да погледнем себе си, наблюдавайки се и признавайки се, и започваме да се анализираме като този човек, който е в новата паралелна реалност. Така става смяната на паралелните реалности. Тъй, че като знаем вече този човек как действа, как мисли, как възприема света, какво е вибрационното му състояние, вече да останем за себе си, да останем в това вибрационно състояние, да останем в същия този избор, докато започнем да бъдем изцяло този човек. И ако искаме да продължим да го преживяваме това в реалния живот, тогава просто да поддържаме тази вибрация, това състояние, наистина точно тази конкретна паралелна реалност, която сме избрали, но може да бъде подобна на нея. Не точно, а може да бъде подобна на нея, която отново може да бъде променена, в която може да сме били само преди един миг, защото сега сме в друга реалност и след това можем пак да си я променим. И така можем да си сменяме паралелните реалности до безкрай, за да бъдем наистина творци на реалността си. Аз ще спра до тук, за да не бъда голословна. И ако искате въпроси, впечатления, споделяне, има и нови хора, които се включиха в последствие, да. Пламена се включи микрофона, но не се чува. Няма звук. А може ли в чата се напише въпрос, ако има, ако не се чува? Добре.
Въпросът с мислите е много важен наистина, защото ако започнете да наблюдавате, буквално всяка мисъл е задание. Ама мигновено задание. Веднага се случва в енергийния свят. Тревожа се за нещо. Хоп, залагам го. И ние вече носим отговорност за това, защото нали си спомните теоремата на Бел? Нали си спомните, че всички сме свързани? И ако имаме, си представим, докато Пламена пише, така ще споделя, ако си представим, че всички сме свързани в една светлинна мрежа, защото ние всички сме тази енергия, нейни точки, и сме свързани в една светлинна мрежа, и ако вие излъчите безпокойство, то веднага по мрежата се предава навсякъде. Нали, така малко, може би малко елементарно го обяснявам, но и действително всеки път, когато изпитваме някаква тревожност, някаква негативна емоция, страх, да, ето за това, каквото излъчваш, това получаваш. Нали, се нареждат в околната ти среда ситуации, които да ти носят още повече от този страх. Наблюдавайте това и нали, да си даваме сметка при всяка една мисъл, която се появява в съзнанието ни, в ума ни, че наистина носим отговорност за това, което излъчваме по мрежата. Забелязвам и в ситуациите край мен, дори се отразява на животинките. Поведението на животинките. Имам такава ситуация в момента, в която буквално една животинка ми е барометър на мислите, на честотите, които излъчва. Когато започна да се тревожа, нали, за нещо, нали, в момента, в който и там се предава. Аз сега това наблюдавам. В момента изследвам тази ситуация. Може винаги да... Или много неща могат да се изследват. Но това трябва да го отработим и да го тренираме, да го упражняваме за всяка мисъл, която идва. Да. Сега тук обаче аз не виждам цялата... Я да видим как. Можеш ли да... микрофона пусни, Горко. Мога да го прочета, ако искаш. Да. Така, Пламена, относно неприятното усещане, че е знак, че не сме в правилната посока. В същото време, ако нещо не ни харесва или не е страх, е хубаво. Да, значи, знаете ли, единствено в когиталността, в теория от когиталността намерих един ключ, който ми е като барометър. Имате ли неприятни усещания? Имате ли негативни емоции? Имате ли страх? Имате ли болка? Това означава, че посоката ви е навътре, че мислите за себе си. Когато мислите за другите, когато посоката ви е навън, тогава вие сте в посоката на източника. Тогава няма негативни емоции. Значи посоката навътре и посоката навън. Това е отговора в случая, като
Няма да забравя началото, още до когато започнах да чета теория от когнитивността. Тогава Еми се обърна към жените и към дамската част и каза навътре, навътре, навътре и започва да боли. Тогава си дадох сметка, винаги, когато има болка, значи сте обърнали посоката навътре. Когато посоката ви е навън, няма да чувствате негативни усещания. Така че просто обръщате посоката. Ако съм започнала да мисля аз как се чувствам, аз какво трябва да направя и съм се вглъбила в себе си и си мисля само за моите неща, това е посока навътре. И аз започвам да се тревожа, започвам да се безпокоя, да се страхувам, да се гневя, да чувствам вина. Всеки път, когато изпитвате такова негативно усещане, спрете се и кажете, посоката съм обърнал. Обръщате посоката навън, обръщате се към околната среда, излизате от зоната си на комфорт, започвате да правите някаква нова идея. Какво да направя сега, че да променя настроението си? В занятията по социално-емоционална интелигентност с децата, когато работя, открих една техниката на костенурчето. Ама тя много хубава, може и възрастните могат да я използват. Значи, костенурчето има черупка. И всъщност на децата това им казвам. Нали, какво прави костенурчето? То се свива там в черупката си и на безопасно място и започва да диша. То си има техника да се справи, когато е ядосано, разгневено. И се свива и започва, затваря очите и почва да диша, вдишва, издишва. И се пита, какво да направя сега? Продължавам да дишам. Че да променя настроението си. В един момент светва лампичката и то вече знае. Ще рисувам, ще танцувам, ще плувам. Някакво действие трябва да направи, което на него му е забавно. И след това поема дълбоко въздух и излиза от черупката си. Наистина много, може да ви се стори детска техника. Обаче това е действително ти отиваш на твоето място, там където ти е сигурно. Ти се връщаш в нулевата точка и може да я ползвате тази техника. Така че спрете се и кажете какво да направя сега, как да помогна, на кого да помогна. Така че обръщате се към околната среда. Сега въпроса за непоисканото добро, нали сещате, че това вече е стара концепция. Ние сме за това, за да си помагаме. Но разбира се, ако действително ви се сложи бетонна преграда, нали, тогава може би човека не е озрял още за това. Даже когато аз казах на Иво, че съм дала книгите на теория от когнитивността, съм ги дала на един доцент физик. И той казва, етер не съществува. И Иво казва, на доцента. Нали, на него номера е на него да му обясниш, нали, да приеме концепциите и теорията, тези неща. Така че, въпреки всичко, нали, дори да е трудно, но колкото повече взаимодействия, толкова повече преживявания, толкова повече опитност, толкова повече честоти разгръщате от самите вас, защото у нас има едни способности, има един потенциал, има една енергия, която минава през нас и тя иска да се прояви. Така че, ако имате някакво неприятно усещане, страх или някаква негативна емоция, първо обърнете посоката и второ си помислете, тая енергия
т.е. източника, както и да го наречете, какво иска той да прояви през мен, чрез мен? Какво да прояви? Той иска нещо да мине през мен, а аз му се съпротивлявам и се стискам. Така че има варианти да се обърне това и винаги това води до отваряне на някоя нова честота, способност, талант, ако щете. Някои започват да правят творчески неща, които не са и допускали, не са си и помислили дори, че притежават такива способности. Вярвам да ви удовлетворява отговора ми. Разбира се, че можем да продължим. Да, добре. Благодаря, Пламена, също. Добре, и сега, понеже в миналото предаване бяхме направили едно упражнение за телепатия, но тогава бяхме всички заедно в обща група и нещо започнаха да се преплитат енергийните връзки. Искате ли сега да го направим това упражнение, само че като бъдем разделени в отделни стаи? Ако имате желание, просто за телепатията да направим това упражнение отново. Да, нямам проблем. Да, добре. Пламена да. Добре, значи сега колко души сме, Борко? Защото аз не виждам тук при мен. Катя, Мати, Пламена и аз. И ти. Добре, значи по две стаи ли ще направим? Да, аз се влеза с Да. единия човек, другите двама в другата стая. Добре, а предварително да ви кажа какво е упражнението, за да можем да го практикуваме. Първо, нали, по двама трябва да бъдем, за да се приемат ролите на изпращаш и на получаваш. Определяме си ролите, кой ще бъде изпращащия, кой ще бъде приемащия. Необходимо е вяра в това, което правим. А ако се появи съмнение, тогава се затварят сетивата и нещата се случват с пожелаване и вяра. Така че пожелайте си това да се случи и повярвайте, ама безусловно. Какво правим? Успокояваме се, отпускаме се, влизаме в състояние на релакс, дишаме дълбоко и бавно, концентрираме се, изчистваме съзнанието си от нежелани мисли. Уверяваме се, че умът ни е спокоен. Много е важно да успокоим ума си. Позволяваме на мислите да идват, да си отиват, но не се привързваме към тях. Ако сте в ролята на изпращащия, трябва да се съсредоточите върху това, което желаете да изпратите. Представете си го като някакъв предмет. Например, портокал. А партньора, получаващия, трябва да се съсредоточи, за да възприеме мислите ви. Не си отвличайте вниманието с нищо друго, нито вие, нито партньора, нали, просто двете страни трябва да бъдат концентрирани в спокойна обстановка. Значи, затваряме очи и си представяме много ясна картина на това, което желаем да изпратим на партньора си. Представяме си го, че партньора ни е на няколко крачки от нас и си представяме една кристална тръба, която трябва да свърже нашия ум с неговото съзнание. И през нея се предават мислите и съобщенията ви. Вътре в нея си представяте, че тя е изпълнена с енергия, с светлина. Почувстваме я със сърцето си. Знаем, че ефектът е силен. Той наистина е силен.
Тази тръба помага да се концентрираме мислите и да ги канализираме, нали, да следват посоката. След това си представяме, че нашите мисли се предават през тръбата от нашия ум към неговия ум. Ако мислите за предаване на психическа картина на портокала, представяме си го оранжев, сочен, свеж, ярък, как ухае. Той пътува през тръбата и от срещната страна трябва да вече да приеме, но емоционално. Вие емоционално го преживявате и така го изпращате. Емоциите са мощно средство за тези резултати. И след това, докато изпращате мислите си, ще дойде един момент, в който ще усетите, че мисълта ви вече е изпратена и е предадена успешно. Това е несъмнено. Мисълта е изпратена. И точно тогава трябва да си представите, че приемащия си отваря очите и е разбрал посланието, което вие му изпращате чрез телепатия. Сега, без очаквания, без настояване, без усилия, просто знаете, че телепатията е един естествена наша способност, един естествен процес, така че с лекота. Дайте да го направим като игра. Просто се забавлявайте, като вложите любов и радост в изпращането. Добре? 3 минутки. Добре ли е така? За стаите. Да. Да, добре. Значи кой с кого? Ами, Мати и Пламена са, защото другия човек излезе. Аз останах в тази стая. Момент да направя стаята. Добре, ако искаш двамата с теб да бъдем в стаята, да пробваме. Ти искаш да се с някой ли? Не, просто защото нямаш партньор. Аз се останах с теб. Добре. Ако искаш. Добре, а Мати и Пламена ще влязат в стая. Да. Момент само. Добре. Трябва да имате на екрана влезте. Мати на екрана имаш ли? Готово. Да. Влязоха в стаята. Не, излязоха другите от срещата и така останаха. Просто да, вечер, може би петък не е подходящ ли, не знам. Ще направим изводите. И като го пуснем записа, ще има доста хора, които... То сега спира ли записа? Как? При нас записа не спира. Ние тук записа върви. При тях няма запис, които са в стаята. Да, добре. Ще изчакаме сега 3 минути.
Телепатичното общуване е наистина много необходимо, защото това е пътя, по който се приема информацията от енергийния свят. Така че и те, арктурианците го владеят това и го предават като послания. Получи бомбони. Какво получи? Имате ли? Бомбони. Еми, То много да. горе. Всъщност купчинка бомбони, нали, Плами? Добре. Не е ли нещо се изгуби? Браво. Еми, успяли сте? А Еми да, обратно? Браво, обратно обратно? нямахме време. Да, 3 Много минути са бързо малко. свърши. 3 минути ли беше? Да, 3 Явно минути. много съм си медитирала. А, Лявам. браво на Пламен. Ще изчакаме малко. Не е ли, ако не се появи до 1 минута, 2, ще прекратим срещата. Ако искате, споделете нещо. Не. А какво да споделим? Всичко е ясно. Всичко е така, да. Само, че като пожелаем, трябва и да поработим. То там, и там е ясно. Ще трябва да се работи в тази посока. М, Защо не е ли изчезна? Не знам какво се Не случва. знам, всичко може да се случи. Добре, още мъничко ще изчакаме. Вие от кога се занимавате с когитално? Много труден въпрос. Не броя, обикновено не броя пари, не броя години. Добре, добре. А, Ами, мили хора, изчезна окончателно Нели. Да, Ако се чувствате добре, ако ви е хубаво и вече сте настроени да приключваме, можем да приключим срещата. да, можем. Добре, На вечер всичко хубаво. всичко добро, Майки, всичко добро, Пламена и до нови срещи. Довиждане. Чао, чао. Довиждане. Чао.